А къде се крие апартамента с перфектното разпределение? Тук е, до Пловдивски панаир. Хол с квадратура, за която всеки си мечтае, просторен, светъл и с френски прозорци. Имот с магия и врата, която отделя веселата и шумна зона от царството на съня – спални. 2 спални, за да няма караници кой къде да спи. И освен, че са 2, са много просторни. Баня с тоалетна за дълги душове с философски размисли. Допълнителна тоалетна, защото кой има време да чака. Още място за съхранение никога не е излишно. А гледката – паркова среда. Птички, дървета, зеленина, почти като в гората, но без мечки. Ако още гледате видеото и не сте звъннали, апартаментът ви чака, но няма да е завинаги.